Како се доживува во бугарската јавност договор за пријателство меѓу Македонија и Бугарија? Това е един от най-големите успехи на външната политика на България. 18 години продължават преговорите за сключване на такъв договор за добросъседство между Македония и България. И за България е много важно всички страни от Западните Балкани да бъдат част от евроатлантическата общност, членове на НАТО, членове на Европейския съюз, да не потъват в спиралата на политическите кризи, да бъдат стабилни с споделящи демократичните и европейски ценности. Како ги толкувате поделените емоции во Бугарија и Македонија? Кај вас се слави на некаков начин договорот, кај нас има известни фрустрации од тоа што е подпишано. В България има абсолютно единодушие по отношение на договора за добросъседство, който ще бъде подписан днес. Няма политическа партия или политическа сила, която да не подкрепя подписването на такъв договор. Настроенията в Македония се следят много отблизо. Ние, журналистите, ги следим много отблизо. Ключов е моментът дали този договор ще бъде ратифициран в парламента на Република Македония. Надяваме се Македония наистина да поеме по пътя на евроинтеграцията и сближаването с съседите, добрите отношения с съседните държави, защото това е едно добро начало за изграждане на наистина много близки отношения между двете държави. Следим много отблизо ситуацията и се надяваме наистина гласа на разума да заработи, когато този договор влезе в парламента на Република Македония.